Здравейте, това е Viral BG. В това видео ще направя ревю на новата песен на Гери Никол. Тя е озаглавена с заглавието "Момиче като мен". Нека започвам с ревюто. Песента е с времетраене 3 минути и половина. Текста, музиката и аранжимента са дело на рапъра Криско. Справил се добре човека, няма какво да кажем повече. Going nowhere. Oh yeah, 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 yeah. Okay. There you go. Криско, момиче като мен, няма работа с теб. Да, мерси за поканата, но деня ми е зает. Мога като тях да бъда само трофей. Знам, че искаш да си с мене. От първото ми здравей, миче като мен, пари като реотан, дълго няма да те бави, юде токи си до там, не изпускай точно днес. Ти за мен ли си дошъл? Без да имаш задни мисли, обичаш. Ти ли си това, което търсех? Ти ли си това? Къде беше до сега? Питам те. Къде беше до сега? And I find it kind of funny, I find it kind of sad. Здравейте, ние сме Иван и Надя. Ден преди Велик ден решихме да ви направим едно готино забавно блиц интервю. В което ви обещаваме, че няма да се чукаме с яйца, а ще отговаряме на едни много интересни нестандартни въпроси. Какво друго ви остава, освен да се посмеете на наш гръб? Лейте! Как се казваш? Много интересни нестандартни въпроси. Ванко. Иван Тишев, Киренце, Ваню. Кажи нещо за събеседника си. Много яка мацка. Мисля, че е готин и... достатъчно е. Колко ти е голям? Много човек. Много. Кой е по-мен във връзката ви? Ходите ли заедно до туалет? Направили ли сте трой боксерки или прашки? Изкачали ли са части от тялото боксерки или слипове? Коя част от партньора ти е любима? Да ми изпееш нещо? Ами... не знам какво обаче. I wanna drown my sorrow, no tomorrow, no Здравейте, хора! Здравейте! Здравейте! Тук съм с Стефи и с Стан. Правим поредния чалендж. Да, филма на моята глава. Ще се задаваме по 2 лични въпроса и ще се въртим в кръг. Ако отговоря грешно, получавам една топка сладолед. Ако отговоря грешно на вторият въпрос, получавам втора топка сладолед на главата си. При третия пика сметана и не знам какъв кръг трябва да съм, за да отговоря грешно на всички въпроси, но ако това се случи, започваме веднага с забавната част от този клип. Пожелайте ми късмет. Този клип няма да е приятен за изпълнение, но се надявам поне вие да се забавлявате, защото ние ще сме нещастни докато го правим. Петър! Днешно с Георги. На колко години беше кучето ми, когато се запознахме?